Какво те мотивира да смесиш ортопедията с треньорската дейност? От треньорска дейност, ако си адекватен човек, можеш да вадиш прилични пари и можеш съответно да си вързваш месец, така да го кажа. И не мога да кажа, че всичките пари, които съм изкарал, са ми от треньорска дейност, но смея да твърдя, че това е един доста сериозен доход в месеца, който на този етап аз не мога да си позволя да пренебрегна. И затова непрекъснато си развиваме продукта, непрекъснато подобряваме качеството, подобряваме методите, по които работим, четем, учим и така нататък. Но комбинирай ги двете неща, защото от една гледна точка твърде много пациенти, които са могат да са тренирали с неадекватни треньори, които не могат да им обяснят базови работи и как да се опазват в залата. За щастие, фитнеса не е толкова травмиращ, колкото всички си предполагат, но въпреки това крие рискове, особено така наречените болести на пренапрежението, при което се получава твърде голямо натоварване хронично във времето, което съответно кара сухожилия, мускули, лигаменти да не могат толкова добре да се възстановяват между тренировките. И като не могат да се възстановяват, се получава едно постоянно възпаление в тялото, което съответно води до болка, до сковаване, до ограничени движения. Ето Любо в момента, тъй като той е в подготовка и при него няма как да не вдигнем натоварването. При него се е получило такова нещо в китката и в момента се бориме с него. Спортната ми дейност ми помага да разбирам пациентите, които тренират доста по-добре от средностатистическият лекар, който не тренира и който смята, че щангите съответно са най-контузащото нещо, което човек може да направи. Да, като съм ходил на лекари ми викат спри да тренираш. Спираш да вдигаш. Да. Продължавам да го чувам. Продължавам да го чувам и за щастие доста от пациентите ми идват и казват: ей, ти си първият доктор, който не ми забрани да правя тренировки. Ма човек, и аз имам проблеми с гърба и откакто тренирам тежко, ми се поправи. И се чувстваш добре. Сега има моменти, в които направо искам да умра, ама... Но са моменти, които така иначе щеше да ги имаш, ако не тренираш. Да. Щяха да бъдат в много по-лошо състояние.